Bravo, Juan! Bravo, Juan! Какво правят? Будат ли се? Че аз не ги видях. Това го правим там в наказателното. Видя ли като двамата си правят? Ама не, видя ли го като тръгна за тази топка, как го хвана и като? Той ги само го прави. Твой отмо как играй. Говори за друго. Айде, Серени, давай. Браво! Браво! Браво, Захо! Аз дойдох и вие бихте. Браво, Люлин! Браво, Люлин! Браво! Браво! Браво, Дони! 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 Ей, стигате, бе, децата! Ей, децата, стигате, бе!